Здравейте, приятели! Днес ще си направим ето това тук пред наш човече. За тази работа ще трябва да си вземете вашето човече. Например, стойте ето го. Ето го. Сега натискаме тук и чакаме. Ето. Не се е получило хубаво, затова взимаме и му бършим нещата. Работите около лицето. Сега отиваме при телефончето и натискаме плюса. Така, тук сме вече и можем сега влизаме в очите и му слагаме, например, тези. Така, виждате, че сме сложили тези вещи. Сега отиваме. Вие си избирате вече от тук нататък как да ви заглежда човечето. Аз по принцип си слагам тези, за да не се вижда това. Тук коса можеш. И отзади аз мисля да сложа тази. Или тази, да. И натискаме после този същия цвят. Така. И сега вече може да сме тук, да сложим това. Можем също, ако ви искате, не задължително, може това тук. Ето тук вече можем да сложим ето това. Устите, по принцип, ето това. И вече тук аз по принцип не използвам тези за това видео. Аз използвам например, тази ще сложа и няма да е розова, вече имам розова. Е такава или пък айде зелена. И сега махаме това и търсим, може да има зелени чорапи. Ето ги, зелените чорапи, повече няма да правим нищо. И сега отиваме при панделката и натискаме зеленото. Ето резултати. Тази и тази. Да не ви е харесало видеото.